Нека се изправим да го почетем за неговото присъствие тук, защото аз съм сигурна, че той е тук. Много преди нас, сутринта и те, които бяха на молитвата, дадаха това, дадаха себе си, предадаха себе си и казаха: Господи Исусе, те почакваме, разчитаме само на теб. И сега, Татко Небесен, те издигаме, защото знаем, че ти вършиш велики дела, докато твоя народ те хвали. Халелуя!
Те всичко е възможно. И дори в трудности имам изход, що ми си сме. Всичко с Те възможно е. Чрез Те слепия проглежда, пада всички крепости, за да стъпам всеки ден. Всичко с Те възможно е. Вярвам сега, че ако ние кажем със всичко вътре в нас,
Вярвам на Теб, Господи, което означава доверявам Ти се, че Ти ще извършиш всичко, което Ти имаш, Господи, по Твоята воля, за нас, Господи, за църквата ни, за тая нация, точно сега, в този лагер, и че Ти ще ни помогнеш да израстем. Нека сега изпеем заедно. Вярвам в Теб, Господи, с тая увереност, че Той ще ни удържости, че ще ни даде, ще ни помаже да извършим Неговата воля, ще ни даде този силен дух. И благодарим Ти, Татко. Халелуя! Вярвам в Теб, вярвам в Теб, аз вярвам в Теб, вярвам в Теб, Исус. Вярвам в Теб, вярвам в Теб, аз вярвам, аз вярвам.
Yeah.
си добър. Ти си добър. Няма никога, ти няма да ме предадеш.
мен.